čovjek skoro ne vrešti čovjek skoro sport. Samo prdemo I ljeremo u momentu na Bulgariji. I'm very sorry there is no official interpreter and I would like to greet you. A hearty welcome in the city of Varna. And I would like to express my gratitude that again Varna is the center of the following competition of karate and I wish to everyone success and come back again. Състезанието се проведе при голям интерес от страна варненската публика и общественост. Много почитатели на спорта, карате, кюкушин, лека-лека изпълниха до крайност залата. Първата среща, с която бе открито първенството, бе в категория до 70 кг. От страната на българския национален отбор излезе Гриша Тодоров, млад, изключително перспективен състезател от град София. Главен съдия на срещата е Илмас Яткин, трети дан. Национален представител на Република Турция в Световната карате организация и тренер на турския национален отбор. Традиционният поклон към зрители и към съдии. И срещата започва. Тодоров е един изключително техничен състезател. Работи на много висока скорост, с много добре фокусирана техника. Много чисто, без фалове. В първите секунди от срещата гръцкият състезател се опита да противодейства, но неговата защита скоро беше разбита. И след първата минута Гриша Тодоров диктуваше изцяло развитието на схватката от темите. Тази среща единодушно Гриша Тодоров беше обявен за победител със съдийско решение. Среща в категория лека беше между Стефан Вангелов, състезател на купа по карате Кюкушин в Асеновград и турски състезател. Стефан Вангелов имаше много проблеми в началото на годината с контузии, но под ръководство на старши тренера на националния отбор Георги Купов, този състезател успя да превъзмогне
контузиите, навлезе във форма и се представи успешно. В началото на срещата турския състезател се опита да наложи някаква топлина игра. Техниката, която употребява често е фалова. Но Стефан Вангелов много бързо разби неговата защита и започна да диктува развитието на срещата. Той е високо ръстов състезател, притежава много добра издръжливост, работи с много добър фокус и има всички качества да бъде един отличен състезател в леката категория. Тук наблюдаваме серия от високи ритмици, последвана от Уширо Гери в трипа. Всичко това беше ефективна техника. Крайна сметка, с единодушно съдийско решение, Вангелов беше обявен за победител. На татамето излизат с червен клан Стелян Петев от град Ловеч срещу втория турски състезател в категорията. Стелян Петев започна с много голяма амбиция тая схватка. Но в първата част турския представител се оказа доста прав съперник. Тук виждаме един сравнително успешен лоу-кик на турския състезател, който беше понесен трудно българския състезател. Съдията няколко пъти предупреди турския състезател за нечиста игра, тъй като същия задържаше с една ръка атаките на българския състезател, с другата ръка се опитваше да вкарва силни техники в трупа. Крайна сметка и двамата състезатели бяха наказани от първата част за нечиста игра. Първата част протече много успорено. За изненада на присъстващите в залата, турския състезател понесе множество успешни техники от страна на българския състезател. Не така обаче беше положението във втората част, в която нашия състезател
определено повече на мощта. Наблюдаваме вече успешни действия от страна на Стилян Петев, който методично се опитваше и накрая успя да разбие защитата на турски състезател. Влезе на близка размяна на удари и в крайна сметка успя да наложи волята си и да не дали в тази оспарена схватка. Ето тук виждаме серият дори успешни в нова страна. Атака в главата, която не мина, но до голяма степен обезсърчи турския направ на състезател. Тук вече серия от много силни техники на страна, който разби защита на турчина и наложи своята воля за победа. Това, което опитва турския състезател в момента, е ефективна техника, която не носи резултат. Явно се вижда преостатъчно на Стилян Петев в среща. За съжаление, българският състезател беше с тежка контузия още от началото на срещата, което не му позволи да се изяви с цялата своя ефективност. С единодушно се разрешение за победителя в тази среща беше обявен Стилян Петев от град Ловеч. Последен в категория лека от българските състезатели излезе Пламен Желязков. Той е балкански шампион от 1994 година. От Гърция. Срещу себе си имаш и представител на гръцкия национален отбор. Пламен Желязков е много силен физически и много добре подготвен технически състезател. Тук наблюдаваме фаула. Видяхме фаулова техника от страна на гръцкия състезател, който в желанието си да противодейства по някакъв начин започна да нарушава правилата. Успешна техника на Шира Горичу, да, от страна на Желязков. Последвано от няколко успешни ритмика. За съжаление, на моменти нашия състезател се подвеждаше по нечиста игра на гръцкия състезател и не използваше достатъчно ефективно своите мощни ритмици. Определено се вижда в срещата, че гръцкият състезател изкуствено скъсява дистанцията и тръгва на захват, който е забранен от правилника, за да може да неутрализира по някакъв начин мощните атаки на българския състезател. Това изискваше съответните действия от страна на Пламен Желязков да употребява по-къси техники, повече да работи с ръце.
и той го направи като средата на срещата и края доминираше изцяло. Съдията даде автоматично хикиваки, което означава равна среща и продължение от още 2 минути, тъй като не беше отбелязан нокдаун или нокаут, както е поправено към Кюкушин. Ето тук е неуспешно на ваши гербовател, на нашия съдивател. Последва лекарска намеса, тъй като удар попадна в челюстта и засегна горната част на лицето на българска ситуация. Малко мощна ръкника от страна на българска ситуация, които свалиха на земята гърка. Изключително добро ушири на ваши гири, което не оплаши гръцки състезател. Последва нов успешен ритник и крайна сметка неговата техника не въобще не можеше да мине пред следствието на гръцки състезател. За съжаление, обаче нашия състезател се подведе по фаулата игра на гръцкия състезател. Влезе на размяна на удари, нечисти удари и в крайна сметка се контузи, което по-късно ще изиграе и отрицателна роля в неговото общо представяне за състезанието. В момента си дойти един лично добиха за победите, тъй като неговото преуспешно беше явно. И така, след първия кръг на татамето в леката категория останаха само българските състезатели. Започват схватките в категория средна, до 80 кг. Първа среща беше между българския състезател Емил Костов от Варна срещу румънски състезател. Предварително Емил Костов беше победил този състезател на европейското първенство в Букурещ през месец май тази година с нокаут още в 15 секунда. Интересно сега, румънецът се оказа доста прав съперник, който не можеше да противодейства физически или технически на Емил Костов, но тактически се опитваше да играе и игра правилно, като скъсаваше дистанцията и използваше непрекъснато фалови техники. Виждаме много добре технически и скептически построена игра от страна на българска състезател.
който атакува с много добър фокус, с много висока скорост, разнообразна техника. В момента главният съдия наказа румънския състезател за неправилен удар с ръка в главата. Емил Костов се опита да го разбие и да елиминира неговата защита с много силни единични ръкавици. Ето и тук е много добро шурмаваше гори, който е чудо не влезе в лицето на румънския състезател. Последва серия от удари с ръце, която разби неговата защита. Съдият им е известно защо дадаха равна среща. Последва продължение от 2 минути. В което Емил Костов просто със силни ръкници удари с ръцете пред румънския състезател. В момента получава Вазари, което е половин чиста победа по правилника на Кюкшин. Ето още тук няколко силни ръкника, които един от които влезе в трупа, а други в колата на румънския състезател. Последен нов ръкник, който влезе в врата, в резултат на което Емил Костов победи с технически нокаут. Така наречен е Вазария, Васати и Пон. Или чиста победа, съставена от два нокдауна. Отново случай поради съдийски грешки и изкуствено продължаване на срещата. Потърпевши състезателите, тъй като те не могат да изградят ефективна защита и получават излишни увреждания и контузии от поради това, че съдиите не са преценени правилно или не са били достатъчно убедителни и честни пред самите себе си. В момента наблюдаваме среща между гръцки и румънски състезател. Действията и на двамата са неубедителни. Тим беше румънски състезател, но той получи фаул техника от гръка. Висок удар с ръка в главата. Тук е няколко техники, които общо взето не водят до ясно изразено преимущество на нито един от състезателите. Ясно се вижда, че главните състезатели са поизчерпали вече физическите си сили. И тъй като никой от техниките на главата не беше ефективно, съдиците даваха ново продължение на срещата. Браво!
каручи! Дай му каручи! Дай капия ката! Ай ке прикама! Ялтама! Биле! Опит за Шурмира Шигир от страна на кръцкия състезател, което беше почти успешно. Лучи, бе, тая, бърти с мен, но лаш! Дама му бура, че я бе. Думай, па. Думай, па, бе, думай, па, бе! Мине, ма! Е, дава, кеде! Думай, крайна сметка, румънският състезател се отказа от по-натъчната борба и победата е извоюва гръцкия състезател. Наблюдаваме Георги Мерджанов от София, един много добър състезател в категория до 80 кг, срещу представител на Република Турция. Турският състезател правилно беше преценил, че това българско момче е много добре подготвено, с много добри данни. И започна срещата много нервно, като се опитваше непрекъснато да скъси дистанцията и да избегне на калтиращи техники. Виждаме ефективна техника на Георги Мерджанов с коляно. В момента съдиите се събраха да решат дали това не е била фаулова техника. Имаше някакво желание от страна на турския съдия да подкрепи своя състезател, но в крайна сметка това желание завърши само с нокаут от страна на българския състезател, тъй като Кърчина не беше достойна конкуренция за Георги Мерджанов. Следващата среща е между най-добре представи си гръцки състезател Дмитрий Остиарас. Едно мало момче, черен клан вече. Също състезател от Варна, Светлозар Стефанов. Български състезател започна много амбициозно срещата. Трябва да кажем, че той е само на 17 години. Юношеския състав. Но с него беше направен експеримент с оглед на перспективните му възможности за бъдещето развитие. И преди това, че той показваше много добри резултати на тренировката. Гръцкият състезател се оказа учудващо издържлив на удари от страна на нашия състезател. Ето в момента тук имаше ефективна среща техника от страна на нашия състезател, която му беше зачитана от съдиите. За момент гръцкият състезател беше поставен в нокдаун, което не пожелаха да видят никой съдия. Давай!
Тук тръгна на размяна на удари Светлозар Симеонов, което от страна на гръцкия състезател беше обяснимо, тъй като същия се стремеше да скъси непрекъснато дистанцията и да не даде възможност на нашия състезател да развие нокаутираща техника. И ето една секунда на внимание. Отпускане от страна на нашия състезател, което доведе до джало на ваши гери от страна на гръцкия състезател и съдиите му присъдиха възари за тази техника. Сега това, каквото и усилия да полагаше нашата ситуация, вече те бяха безрезултатни, тъй като не му стигна времето да изравни оценките от срещата. Затова отпадна момента на психически. Вярно е, че се опитва да постигне нещо, но неговите усилия са недостатъчни за да извоюва успешно представяне в тази среща. Малко пресилено спечели гръцкия асоциация. В последната среща, категория до 80 кг средна, наблюдаваме с червен колан румънски състезател, с бял колан в белия ъгъл, Георги Фърцов, състезател на купа СК Тракия Пловдив, неколкократен републикански шампион, състезател с много голяма амбиция и много големи възможности. Той проведе срещата изключително концентрирано, като заложи на по-малко на брой, но много по-силни техники. Фърцов използва комбинация от малко на брой техники, но ги прави с много голяма ефективност. Това са лоу-кик, най-гери и работа с ръцете от близка дистанция. Този състезател има много добро закаляване, което му дава възможност да прави техниката изключително полезно и ефективно. Той играе на контраигра, изчаква развиването на атаката от страна на противостоящия състезател, след което разбива неговата защита и контратакова с много силни единични техники. За съжаление, това в някои моменти носи опасност, ако противникът и състезател е много добре подготвен физически, тъй като неминуемо такъв стил на игра води до размяна на много ефективни техника и техники от двете страни. В случай обаче това не беше така, тъй като румънски състезател просто няма физическите и психически данни на Георги Фърцов.
Мой руски състезател методично налагаше своя стил на игра и много бързо успя да разбие защитата на румънския състезател. Но в последствие и... с няколко ефективни техники го постави в нокдаун и невъзможно да продължи участието. Ето тук в момента вече се вижда, че техниката на фърцата е много болезнена. Много точно примерен лоукика. Румънският състезател напусна много безславно тази среща. Неизвестно защо след тая техника на Георги Фърцов съдиите не пресъдиха Вазари, въпреки че това не беше помитане, а след ракет на Фърцов румънският състезател просто не можеше да продължи. Ето и сега в момента никой от съдиите не даваше Вазари, независимо от това, че просто румънският състезател след този удар не може изобщо да стане. А сега ще наблюдаваме най-голямото недоразумение в състезанието. На татумата излязаха Георги Георгиев, бивши европейски шампион, срещу гръцки състезател. Георги Георгиев е 91 кг, гръцки състезател е 126 кг. Срещата беше и се очакваше да бъде изключително оспорвана. Но изключителната сила на Георги Георгиев, гръцки състезател, противопоставяше една сравнително добра защита и голямата си маса. Ето в момента опит за фалширане ваше по страна на Георги Георгиев, което дръпка посрещна само с тяло. Също е много хубаво ширане ваши гъри, почти успешно закачи главата на гръцкия състезател, но не беше достатъчно ефективно. Виждаме, че гръцкия състезател се опитваше да симулира активна игра. В момента получи някакъв удар от Георги Георгиев. Което в последствие съдиите обявиха за забранено в гърлото на състезателя. Получи се една странна ситуация, в която чуждестранен състезател не можа да вземе среща на български до момента и изкупителната жертва за слабото представяне на чужденците стана българския състезател Георги Георгиев, който незаслужено беше отстранен от състезанието. Главният съдия на срещата е Мас Яткин. Незаслужено обяви, че е наказал неколкократно Георги Георгиев за фалови техники. За съжаление, той беше подкрепен и от страничните съдии. Абсолютно несправедливо. И наистина Георги Георгиев приключи участието си в Балканята по един нелеп, нелогичен начин. Жертва на съдийска грешка. Така и не се разбра колко пъти и кога е бил наказван Георги Георгиев, докато да му се присъди най-тежкото наказание на дисквалификация. И
и той се превърна в изкупителната жертва на състезанието. Състоянието на гръцкия състезател след срещата показваше, че той просто и дори да е имал висока техника, той е понесъл до голяма степен и това не се отрази на по-натъчното представяне в срещата. Последната среща от първия кръг на категория тежка беше между състезателя от София Бисер Костов и турски състезател. Наблюдаваме аналогични действия от страна на турски състезател, който удари с ръка в гърлото на нашия състезател, но не последва отстраняване от страна на съдиите на гръцки състезател. Нещо повече, тази среща продължи безкрайно дълго и на моменти дори отекчи зрителите, тъй като турския състезател просто нямаше техника и не беше подготвен на височина за на висотата, но за на изискванията на Балканското първенство. За съжаление, на моменти нашия състезател се връзваше грубо казано на неговата игра и това правеше срещата безинтересна. Изпълнена с фалови техники, накъсана, без някаква особена идея от страна на двамата състезателя. Бисер Костов е млад състезател, перспективен. Има много добри физически данни. Явно му трябва повече време да озрее и да се представя успешно в националния отбор на висотата на целия националния отбор. Тъй като първата част завърши без някаква особена ефективна техника, съдиите веднага дадаха продължение на 2 минути. Тук е някакъв опит за атака от страна на турския състезател, който обаче беше неубедителен. На фона на предишните срещи тази беше най-отекчената. Независимо, че беше спечелена от българския състезател, не можем да я запомним с нещо, което да бъде в синхрон на нивото на представянето на другите наши национални състезатели. Крайна сметка турски състезател беше дисквалифициран и за победител беше обявен български състезател Бисер Костов от град София. Последна среща в категория тежка беше между Вънцеслав Шолен, състезател също от клуба в град София. Отново срещу турски състезател. За разлика от Бисер Костов, Венци изляд цялата си злоба върху опонента от турска страна. Независимо, че той беше най-лекия състезател в категорията, само 84 кг. И отстъпваше на повечето от другите състезатели с 10-15 кг. Потегло. Венци игра превъзходно през цялото състезание.
с голям дух, много точна техника, много добър тайминг. И желание за победа. Виждаш се, че в тази среща турски състезател няма какво да ми противопостави. И даже фаловите му техники не дадаха никакъв резултат. Наблюдаваме се успешно от страна на Венцислав Шанин. Турски състезател се опитва да противодейства, но не е успешно. Много висок процент от техниката на Шанин е ефективна и за разбива защита на турски състезател. В крайна сметка още в първата част единодушно беше обявен за победител Венцислав Шанин от София. Следващата среща от категория тежка беше между Георги Тодоров от Варна, морския. И състезател от Гърция. Тук наблюдаваме нещо много странно, което не е характерно за схватка в карате Кюкушин. Георги Тодоров е много амбициозен състезател. Подготвя се изключително добросъвестно, но няма достатъчно международен опит. Като състезател, резултат на което малко прегоря от началото на срещата. Започна прекалено амбициозно. Неравномерно разпредели силите си. Резултат на което на моменти даваше възможност на гръцкия състезател, който не блести с някаква техника или физика, да провежда някакви действия, които отстрани погледнато и на зрители, които не разбират, изглеждат сравнително ефективно. Техниката на гръцкия състезател е разпиляна, без акцент, без сила. Ето сега виждаме няколко ниски ритмика от страна на Георги Тодоров, повторено на едно и също място, което е изключително болезнено. Дока се опита да обръща с техника с ръцете, но те са вяли. Техниката с краката също повечето случаи безсмислена. В случая наша ситуация изчаква само изчерпването на физическите сили на гръцки състезател. Тъй като нямаше нокдауна на нокаут от първата част, дейте автоматически даваха продължение на втора част. Основа Георги Тодоров морски наложи своята воля за победа. С просто око се вижда колко разпиляно и безмислено
без никаква сила. Техниката на гръцкия състезател. Нашия посреща е абсолютно спокойно, като че ли няма нищо. Развитието на срещата прилича на моменти на среща от професионалния бокс. Като тактика, Георги Тодоров изчакваше изчерпването на физическите сили на гръцкия състезател и след това се опита да разруши и в крайна сметка разруши неговата защита. Ето тук няколко удара с лакът от страна на Георги Тодоров, които са позволени от правилника и които гръцкият състезател с недоумение се опитва да оспори. Много добра техника на Георги Тодоров. Ниски ритмици, последвани от висок ритмик и отново от ниски ритмици. Припълна гръцкия състезател. И аз предполагам, че вечерта след състезанието той се е чувствал много зле. И спомена за тази среща с българския състезател сигурно ще го преследва поне няколко седмици в Гърция. И така беше обявен за победител българския състезател Георги Тодоров от град Варна. Наблюдаваме втори кръг в категория лека. Гриша Тодоров се падна да играе срещу втори български състезател Стефан Вангелов. Тези състезатели много добре познават играта си. На много добрата техника на Гриша Тодоров и на много добрия му тайминг, Стефан Вангелов се опита да противопостави по-концентрирана на игра с по-силни единични удари. Наблюдаваме енергични действия от страна на двамата състезатели, в които те се опитват да разрушат своята защита и да наложат някакво надмощие. По-комбинативно играе Гриша Тодоров от София. Но Стефан Вангелов от Асеновград е състезател с много голям дух и много трудно се предава. Опит за ширма ваши гери страна на Стефан Вангелов, своевременно прерван Гриша Тодоров. Така първата част премина абсолютно равностойно. Някои от съдиите прекалено дълго се колебаяха, като даваха оценката си за един от състезателите. Последва автоматически продължение на срещата.
опит за техника от страна на Стефан Ангелов, но не успешен. Двамата състезатели много добре познават играта си от републиканските първенства, на които често са противопоставят един на друг. Много внимателно играят, на моменти симулират техника само и само, за да могат да накъсат играта и да вземат някаква глътка въздух, която ще им трябва последствия за провеждането на успешна атака. Така именно, че Гриша Тодоров игра по-концентрирано. Сериите му с ръце бяха по-ефективни. На моменти виждаме Стефан Вангелов се опитва да задържи играта. Този състезател дълго време имаше контузия в областта на кръста, което не му даваше възможност ефективно да се подготвя. Крайна сметка, след по-технична и по-добре построена игра, срещата спечели Гриша Тодоров от София. Втора среща в тая категория беше между Пламен Желязков от Варна и Стелян Петев от Ловеч. И двамата състезатели излязаха със сериозни контузии в тази среща. Опитваха се да играят концентрирано, на моменти статично. Но тази статична игра, вместо да ги запази от травми, допринесе за допълнително травмиране на двамата състезатели, тъй като техниката на двамата е много силна и при липсата на движение и избягане на ударите и смяна на гола на атаката, всяка от техниките на двамата е много ефективна. В резултат, вместо да избягат от техника и да се предпазят от действията на противника, всеки от тях нанасяше и получаваше множество силни удари. Това доведе до допълнителното контузване. Тъй като срещата протече много равностойно, следите веднага даваха продължение 2 минути. Тук виждаме няколко успешни атаки с крака на Пламен Желязков. Веднага Стефан Петев от Ловеч връща техниката с ръце. Неизвестно защо главно сега през хватката, независимо, че техниката беше и чиста и съответното качество. Наблюдаваме размяна на техники от двамата състезатели, които и двамата провеждат много ефективно. В момента беше наказан състезател от Варна за придърпване последствие удар на противника и състезател, но като в момента се вижда пътни Стелян Петев. Също се отваря на ръка с битва. Опонентът се отварна.
Играта беше много затворена, предимно с серия от разсърцети и ниски ритмици. Тези техники са много болезнени. Резултат на което контузите, които получават и двамата състезатели по време на срещата, са изключително тежки. За съжаление, никой един от тях двамата не се опитва да разнообрази играта си, да излезе от тази патова ситуация. Наново решение за равна среща и логичното претегляне на състезателите, като се търси разлика от 5 кг в теглото им. Тъй като те и двамата бяха с почти изравнено тегло, последва така нареченото последно продължение или енчесън от 2 минути. И в което всеки от съдиите при равна игра трябваше да даде предпочитанието си за един от състезателите, съобразно впечатленията, които получава за неговата ефективност. Наблюдаваме опит от страна на варненски състезател да раздвижи играта. Петев от Лавач пък се опитва да концентрира техниката. Двамата влизат в клинч. Моментално затварят играта. А тук наблюдаваме тренера на Стена Петев. Той да наблюдаваме. Вижда се на моменти как ниските техники влизат в лактите на състезателите. Това води до много тежки контузии. Затворената игра не се оценява добре от съдиите. Крайна сметка, след задълбочаването на контузията на Стилян Петев, победи варненския състезател Пламен Желязков. Публиката така и не разбра колко тежка беше тази среща за двамата състезатели. Сега наблюдаваме първа среща, втория кръг на категория средна между Емил Костов. България, Варна и втория румънски състезател. Румънецът непрекъснато прилага фаулова техника, задържа с ръце нашия състезател, опитва се да блокира неговите ръце и да влезе на размяна на ниски ритмици. Това му се отдали на моменти, но тези моменти бяха прекалено кратки. Тук виждаме възможност за нашия състезател от близка дистанция да вкара в действие лакти, колена. За съжаление, той се опитваше да противопоставя чиста игра на румънския състезател. Това е хубаво като амбиция, но лошо за самия състезател, тъй като получава прекалено много травми и води до размяна на техника от страна на двамата. Затилето тук опит за Ваши Гери на Емил Костов, който почти влезе в и пробиващите на румънски състезател. Веднага същия се опита да върне
техниката с фалови действия, които не бяха санкционирани от страна на съдиите. Дори сигнализацията на страничните съди не беше достатъчно убедителна, независимо, че се виждаше с ясно око, че румънският състезател е този, който задържа ръцете на нашия състезател. Непрекъснато подпира или избутва. Така или иначе, тази пасивност на съдиите доведе до странни действия и предупреждение и към двамата състезатели, независимо, че този, който играе фаулово, просто около се вижда, че е румънският състезател. В първата част беше дадена равна среща Хикиваке. Автоматически последва продължение от 2 минути, но преди това протегляне на състезателите. Тук се вижда как румънският състезател избутва Емил Костов на дистанция за удар, въпреки че това е забранено на правилника, но никой от съдиите не реагира по подходящия начин. В крайна сметка се оказа, че румънеца не е толкова подготвен нито физически, нито психически за такава тежка среща. И с това, което самият той наложи, се превърна в капан за него, тъй като техниката на Емил Костов е ефективна не само отдалечна, но и от близка и от много близка дистанция. Този наш български състезател е изключително сериозен физически. Той методически разби защитата на румънския състезател и доминираше в последната част на срещата, и то по един много убедителен начин. Ето. Първи контакт и първият опит за захват от страна на румънеца, веднага последно вторият опит за захват. Ефективна техника от страна на Костов и веднага захват от страна на румънеца. Лакци. Най-сетни. И отново избутване от страна на румънския състезател и захващане. И липсата на съди, които да го предупредят за неправилна игра, тъй като той непрекъснато виси на ръцете на нашия състезател. Още няколко техники ефективни от страна на българския състезател. И в крайна сметка единодушно съдийско решение в негова полза. Следваща среща между руския състезател, който почива в първия кръг, и Георги Фърцов от Пловдив. Георги Фърцов е много стабилен състезател с много добра психика. Той методично опитва къде може да бъде разрешена защита на противника на състезател.
търси пролуки и отбелязва много често ефективна техника с много висока сила и скорост. Виждаме, Търцев нарочно затваря играта. Победи турски състезател на Рагнава Андър и след това с много силен удар в трупа. Чудан Цуки. Гол на Коптира. Победата му в тази среща беше безапелационна. Следващата категория е тежка между Бесер Костов от София и турски състезател. Добра техника от страна на нашия състезател. Което не влезе в ритъма на състезанието. За съжаление, единичните добри удари не бяха последвани от серия такива, които доведат до елиминирането на противника и състезател безапелативно. Тук се вижда, че нашия състезател води срещата, играе чисто, с сравнително добри кикове, докато нашия състезател се опита да му противопостави скъсена дистанция и чуди сравнително техника с ръцете. И сега нещо не очакваме. При едно пресрещане на краката между двамата състезатели нашия се контузи и беше отстранен от срещата. За съжаление, Бесер Костов така безславно завърши своето участие в Балканското първенство, независимо че имаше възможност за нещо повече. А сега наблюдаваме Венци Шогин, който буквално на противника на състезател от Румъния. С това, драги изиграни, всички срещи до полуфинал от състезанието за мъжете. Започваме с една жени. Тъй като бяха изиграни срещите до полуфинал мъже. Започна състезанието по ката за жени. Наблюдаваме с представянето на Петя Митева от Пловдив с сушиха ката. Това е най-дългата ката в карате Kyokushin. Нашата състезателка изиграва в шампионски стил. Много стабилно, с много добра техника и добра скорост. Психически беше много добре подготвена също. Петя Митева просто игра в шампионски стил и безапелативно спечели състезанието. В момента наблюдаваме румънска състезателка, която игра и също суши хуката. На европейското първенство тази година в Букурещ състезателката от Румъния беше трета. Общото класиране, тук остана втора. Балканското първенство. Трета се класира Недялка Кирева от
град Пловдив. Клуб от Смарт. Освен задължителната ката в кръг Гекса и Дай, тя представи като втора ката Канко Дай, една от най-красивите кати в Кюкушин Кай. Едновременно и най-трудна. Недялка Кирева играе също много добре, но тъй като тя е по-ръстова състезателка, с по-тежка конструкция от Петя Митева и румънската състезателка, нейната техника визуално не изглежда толкова добре, колкото на другите две. Така логически тя се класира на трето място, независимо, че също показва добър фокус и добра скорост в изпълнението. Разликата между първите три състезателки беше минимална. Да, се дължи действително на по-високата концентрация. А това е първа полуфинална среща в категория средна, 80 кг, между Емил Костов в България от град Варна с гръб към нас и червен колан и Георги Мерджанов от армейски спортен клуб Тракия, град Пловдив. И двамата до този момент се бяха осигурили бронзовите медали. Тези състезатели двамата са много добре подготвени физически. Познават се много добре от републиканските първенства, като победите до сега са поделени, мисля, между тях. И да има някакво превъзходство в срещите помежду им, то е минимално. Двамата имат много добри качества. Освен, че са много добре технически и физически подготвени, са и много упорити, много млади. Преди състезанието разговаряхме с Георги Мерджанов от Пловдив и той ми каза, че е започнал да променя с цел си на игра. Разчитаме по-малко на брой, но по-концентрирана техника. Така както играят японските състезатели. И аз му отговорих, че това означава на практика, че трябва да носи и повече бой и трябва да бъде по-добре закален. С изтичането на времето на срещата се оказваше все по-ясно, че по-добре физически подготвена състезател ще надели в тази среща, тъй като техниката на двамата е равностойна. Тук наблюдаваме малко фалови действия от страна на Георги Мерджанов, който задържаше Емил Костов с ръце, което се забранява правилника. Много опасен! Вътрешен! Не му давай да захваща его! Дай но хита! Атака! Атака! Не се подпирай! Атака! Атака! Браво! Опити за ниски ритмици от страна на двамата състезатели
и за себе и с ръцете, но за сега не е ефективен, тъй като и двамата познават много добре играта си и много трудно могат да преодолят взаимно защитата си. Георги Мерджанов опита Широмаваши Гири Джолан. А тук остава един от най-представителни моменти на състезанието, в което двамата състезатели опитаха техните стъпки на времето. В крайна сметка, първата част завърши неравно и автоматически беше дадено продължение на 2 минути. Една пътъчка успешна е отправена на Костов, която обаче не е достатъчна за отчитането на някаква оценка. Момента и двамата състезатели получават по едно неофициално предупреждение от страна на арбитъра на срещата Петър Мегранов. В момента виждаме измяна на техника с ръцете и краката в страна на двама състезатели, която води до големи контузии, но работа е ефективна. Последствие следите прецениха, че техниката на Емил Костов е била по-ефективна, той е играл по-чисто и му присъдиха със съдийско решение победата в този много труден и за двамата състезатели матч. Наблюдаваме Георги Фърцов, също най-добре представи се гръцки състезател. Дмитрий Стяров. Дай пак вътрешен! Вътрешен локик! Този млад гръцки състезател се опитва да демонстрира някаква амбиция и да налага някаква воля. Дай пак, хумориста! Дай! Атака! Дай пак! Атака! Обаче... Това е немимо пред техниката на Георги Фърцов. Който демонстрира на много добра защита. Понасяме на техниката от страна на гръцкия състезател и навременно с това атаката му с много добра концентрация на ниски ритмици и фронтални удари и ритмици. Най-гири звуките в трупа. Много ефективно, методично. Георги Фърцов разби защитата на гръцки състезател, ето сега има един нисък ръкви, който веднага доведе до чиста победа от страна на нашия състезател, тъй като беше изпълнен с много добър тайминг, точно на място, на което е най-болезнен. И така Георги Фърцов много бързо елиминира противника си. Една от най-интересните срещи в категория тежка между Антислав Шолин от София и Георги Тодоров от Варна. За съжаление, тя противопостави двама български състезатели на полуфинала.
Но физическата сила на Георги Тодоров, Мунцислав Шовен, противопоставяше много добрата си техника. Всякото за скорост и способността си, че тесно да се движи по тъмното. Дай вътрешен лок и порски, вътрешен! Въпреки, че Мунцислав Шовен е по-опитен състезател, обаче и с много по-добра техника. Георги Тодоров, Марския, демонстрира подкрепа желание за успешно развитие на схватката. Aici? Sau în cameră? Денци Шолин, освен състезател в Кюкушин, завърши и Националната спортна академия. Той има много добро понятие от това какво представлява професионална подготовка в спорта. В последните години този състезател непрекъснато демонстрира много възходящо развитие. В момента съдите прецениха, че среща е равна и това допълнително амбицира и двамата състезатели за схватката. Постепенно тяхната игра съвсем се разчупи. Георги Тодоров се опита да изравни играта, което на моменти му се отдаваше много успешно. Ето в момента виждаме един много точен лоуки, който беше нанесен в момент на техника от страна на Венцислав Шовен и го свали на земята. Сега обаче е много здраво. Морски, давай! Двамата състезатели решиха, че трябва да се подебнат с известно време, след като много интензивно се нанесиха удари. Преди малко една висока техника на Георги Тодоров почти достигна главата на Венцислав Шолин. За него най-голяма изненада. И той веднага се опита да отвърне със същото подобаващ начин. Ето тук серия с ръцете и до него лоу кик, но тази техника като че ли се разбиваше в тялото на Марския. И втората част беше равна. Последва задължителното притегляне на състезателите, като се търсеше разлика от 5 кг. Тъй като Венцислав Шолин беше с 5 кг по-лег, което е изключение от европейски правилник, който изисква разлика от тежката категория от 10 кг, той получи победата в тази среща. Тук наблюдаваме среща по фул контакт за жени между състезателката на Румъния и моделка Кирил от България с червен пояс. Баша!
Много е интересно как тези момичета от грациозни създания се превръщат в разявени тигрици на тъмето и се нанасят безмилостно удари с ръце и крака. Много често амбицията на жените състезателки в нокдаун системата е много по-голяма от тази на мъжете. И за съжаление обаче физическите им сили им дават възможност да прилагат красива и ефективна техника, така както го правят мъжете. Тъй като обаче състезания по фул контакт за жени се провеждат скоро, ние имаме надежда, че в последствие техниката при жените ще се движи в възходяща посока и те реално ще почнат да получават повече усещане от Kyokushin карате, като действително фул контакт карате. Това е вече втората част между двете състезателки, в която напрежението е достигнало върхна точка, силите са изчерпани. Българската състезателка Мигалка Кирова, която се опитва висока техника, освен това участва и на състезанието по ката, така че беше психически претоварена. Въпреки това в тази среща тя наложи волята си и успя да победи, макар с минимално преимущество. Честно казано, повече очаквахме от тази състезателката, тъй като на републиканската и първенства тя играе с по-голяма амбиция, а пък имаме по-големи технически възможности. Ето и сега с минимални разлики в съдийското решение, Недялка Кирова спечели срещата. Трета среща беше между румънска състезателка и спаска Василия Бред Спойна. Гръцката състезателка е с червен колан. Тя има също така висока майстърска степен, Шалан. И се оказа, че е много добре физически и тактически подготвен за това състезание. Технически това момиче не стои добре, но компенсира с много голяма физическа сила, като за жена и с много голяма спортна злоба. В момента тя получи случайно направена техника в страна на българската състезателка. Това беше забелязано от съдиите, но не последва сериозно предупреждение, тъй като действията на двете състезателки бяха рискови. Нашата състезателка Спаска Василева, която е много упорита и много добра състезателка,
Ето тук е една техника, която може спокойно да се добъде отчетена в полза на нашата съседателка, не беше отчетена. И това в последствие довери до нейното ощетяване. Ето още една техника в лицето, която следите не забелязаха. Не е необходимо в женските състезания непременно да се търси нокдаун, за да проличи кой е победителя. На мен ми се струва, че съдиите все още нямат ясно изработени критерии за това как трябва да протече едно женско състезание в карате Kyokushin. Ние не може да искаме да доминира същата сила като примерите, защото това е невъзможно. Ето и тук имаше няколко ефективни срещи от страна на Спаска Василева и задържани от страна на гръцката състезателка, които не бяха санкционирани от съдиите. Крайна сметка гръцката състезателка взема срещата, но това не беше с по-добра техника. И с демонстрацията на някакви изключителни качества. Може би само с това, че техниката на нашата състезателка не беше своевременно отчетена, в резултат на което гръцката състезателка доби някакво психическо преимущество и беше обявена, макар и необедително, за победителка от страна на съдиите. Два гласа за нея срещу два равни и на крайна сметка гласа на рефера се оказа за решаване за победителката среща. Финал в категория лека между Гришия Тодоров от София и Пламен Желязков от Варна. Или присъствахме на нещо очаквано при мъжете. Всички финали в Балканското принство при мъжете бяха между български състезатели. Тези двама състезатели се познават много добре играта. От тях двамата Желязков е по-титулования състезател. Той има повече републикански титли. Има бронзов медал от Европейска купа 93-та година в Катовице. Бил е вече балкански шампион, 94-та година, казахме. И стои някакси по-уверено на татамето, тъй като физически е малко по-добре подготвен. За сметка на това пък Гриша Тодоров противопоставя по-интензивна техника с ръцете и краката. По-добър тайминг и повече движение на татамето. Или, грубо казано, състезател от София Гриша Тодоров хвърляше повече техника и по-разнообразен беше на тъмето от страна на варненския състезател Павел Желязков. Дай пак! Дай на мамаши! Дай мамаши! Направо през гарда! За малко същата игра на Желязков допринесе и факта, че през срещата с първоначално с турския състезател, след това и с Стилян Петев Отлович, същия много
тежко се контузи, както последствие ми каза. Беше получил тежки контузи, както в ръцете, така и в краката. Атака! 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 Главата! Удар главата с крак! Равностойна игра, която много често се накъсва от двамата състезатели с захващане и задържане, тъй като риска е много голям. И те знаят, че всяко изтърване на техника от страна на противника може да е фатален за един от двамата. Опит за шармова шигири от страна на Гриша Тодоров, но не е ефективен. Абсолютно равността на първа част. Следва потегляне на двамата състезатели. Нямаше разлика от 5 кг. Се наложи да изиграят трета част. Опити за атака от страна на Гриша Тодоров, които са неефективни, но и пък варненски състезател Пламен Желязков не провежда ефективна техника, а само изчаква на контратака. Единични техники на двамата състезатели влизат, но не влизат комбинации или пък силни такива. И причината е, както казахме, това, че те прекалено добре се познават и знаят своите силни и слаби страни, как да се защитават един на друг. Било защото Гриша Тодоров беше по-лек или защото беше малко по-интензивно водеща схватката, беше обявен от съдиите единодушно за победител. И с това той спечели първата си балканска титла. Една в категория абсолютно за момичетата. Недялка Кирева срещу гръцката състезателка. Катерина Спиридо. След като елиминира Спаска Василева от Пловдив, гръкинята
къде повече с едната, къде повече с Опорутис. Се наложи с по-ефективна игра и върху Недялка Кирев от Полди. Така е, че това гръцко момиче показва голямо сърце, тъй като се наложи да изиграе три срещи една след друга в един отрязък от време от около 45 минути. И наистина показва училище за жена и издържливост. Независимо, че няма толкова добра техника, това момиче има много висок дух и физически подготовка. Това е неправилна техника. Да, Кирова беше предупредена няколко пъти, след това и гръцката ситуация беше обявена за победителите. Но в категория средна между Емил Костов от Варна и Георги Фърцов от Пловдив. Двамата състезатели също много добре се познават. На последното републиканско първенство изиграха една фантастична среща. Фантастична за зрителите и много тежка за тях двамата. При която и двамата получиха много големи контузии. Опит за оширомаваше от страна на Емил Костов, почти успешен. Георги Фърцов, както и в предните срещи, концентрираше играта. Атака! Атака! Или на по-затворената, по-събрана игра на Фърцов, Емил Костов се опитваше да противопостави по-голямо движение, по-разнообразна техника. По-силни удари с ръцете. Двамата се разменяха жестоки удари от близка дистанция, без да щадят сили в желанието си за победа. Малко атаки бяха в главата, тъй като и двамата бяха получили до сега много контузии от предишните срещи. Успешен вътрешен лоуки от начало на Емил Костов. Последваща атака на Фърцов, първо е успешна. Тук варненската публика усети, че този натиск може да победи в тази среща. И подкрепи съгласа си правилата на варненска състезател. Опит за Джован Майгери от страна на Фърцов. Почти успешен. Но въпреки всичко равна среща. Последва след втората част претегляне на двамата състезатели и с разлика от 5 кг победител. Беше обявен Емил Костов от Варна. Финала в категория тежка. Големия грък 126 кг срещу 85 кг бе Антислав Шарин от София. Или голямата маса срещу
силата и техниката на Венци Шален. Вече се е една изключителна атракция за публиката. Една среща за телевизията. Много по-интересно, отколкото се срещи на множество карате предаване с псевдокачество. От началото гърка се опитваше да компенсира всичко с голяма маса и дух. Слав Шолин обаче на бърза ръка разби неговата защита и след първата минута от началото на състезанието имаше само един от тъмите, който доминираше, и това беше Венци Шолин. Това, което очаквахме с Гърка да направи варненска състезация Георги Георгиев, да направи Венци Шолин, просто виждате, че гръцки състезател едва отържа нокаут. Толкова да много бой заеди това момче. И дори и масата му не помагаше вече да може да отдържи на техниката на Шолен. Опита и всякакви фаулови техники, но на сметка никой една от тях не беше ефективна. Просто варненската публика с удоволствие наблюдаваше как Венци Шолин прилага целия арсенал от разрешени карате техники в схватката и как гръка се превръща в един много приятел, спарен партньор за Венци Шолин.